Здравейте, потребители на VBOX YouTube. Как сте? Аз съм Фолкън. И тук почвам една поредица. Тук виждате някакви огромни гъби, огромни дървета. Да, това е мод. Ето го, Biomes All Plenty мод. Имам една лоша новина. Света ми в текета изчезна. Там дете съм се развил и зато ще почна втори сезон. Ще почна втори сезон. Премиерата ще бъде на 17 на 17 октомври, т.е. тази сряда, която идва. И тук има различни биоми. Сещате са биоми като пустини, гори, острови от гъби. Сещате се изцяло какво имам предвид. Тук има и различни цветя и различни купчета. И това е едно растение, което се казва хидрангея. Хидрангея? Не. До мен е Спектра Фантом. И тук открих някакви крави. Това са Mushroom Cows. Mushroom крави. Де факто тук може да си направя къщичка на гъба. И сега ще вървим по тази ледена планина. Омага. Бахти планината. Омага, това вярно беше, че не си от мода. Но тези биоми, тези дървета са от този мод. Виждате как представляват. Де факто ще ви запозная с този мод, с тези неща. В тази поредица ще ви показвам всякакви различни неща, тези, които са по-различни от обикновения Майнкрафт. Спектра Фантом отново ще ви надъхва с неговите клипове. На кои модове бяха? Тропикрафта. Да, Тропикрафт. И Батългер. Чай сега доближа тази тонкони. Я след тук направим пробно клип, че да видим дали се чуя. Ако се чувам, не да почне новия Minecraft Survival. Добре. Аз мисля, че наша банда в Дикуца. И сега ще направим един обща... Сега... Вас какво правя? Не трябва да се легавя. Аз точно това правя. И цял стак получих. Крафтинг тейбъл ще го сложа примерно тука. И ще се направя тук една брадва. Аз се сетих за едно нещо да направя, но не искам да стоя на едно място. Искам да покажа всички тези биоми, както се наричат. Тук ще счупя тези. Трябва да вече колко време снимам. Вече 4 минути снимам, тъй като Бандикаба снима 10 минути. Аз ще правя 2 части на един клип.
Сега е време да си направя една кирка. Омага. Ще служи да имаш. Омага, всичко тук стана в вода. За какво ли е то код за проверка, който си го искат? Да, човек, и аз това се чудя. Някакъв код за проверка. Дето там с числа и с букви, нали? Ага. Ами да не го помислят за спам и да да ти примахнат профила. Или нещо такова беше, не знам. Преди регистрация. Нещо такова, защото и на мен ми изписваше... Омага. Защото и на мен постоянно ми казва да напиша кода за проверка. И аз го пиша, защото няма друг начин. Тук ще се правя гъбени супи. А зато и трябва да взимам и червени мухоморки, червени гъби. Майко, колко взех. Супер. Добре. Сега къде ми е крафтинг тейбъл? Ето го. Добре. Значи... всяко трябва да направя. Да, е така. Каменен меч. Една каменна кирка. И една каменна лопата. Които ще ми потрябват. Все пак. Ето сега ще се направя такова. И съм готов с храната. Аз мога да направя още, всъщност. Да. Казах ви. Ще продължи да расте. Ще има още. Все пак. Омага, събрах още 4 червени мухоморки, които ще ми стигнат за още гъбени супи. Още 6, още 8. Охо, 11. 12 чак. Добре. Добре бе, добре. Омага. Искам да видя. Още де. Добре. Добре, няма никакъв проблем, бе. Познай какво правя точно. Какво?